проведе в Прага. Препоръчвам, който не е ходил, да е посетил, уникален град. Много бяхме впечатлени. Курса, който избрах, беше с името Storytelling for Education and Learning. С две думи, създаване на истории за по-ефективно обучение. За мен наистина беше много полезен и интересен. Отначало не знаех какво да очаквам от курса, но в крайна сметка съм доволна, че избрах точно него. Защото изключително много ми помогна да оптимизирам начина, по който предоставям информацията на учениците. Аз в часовете си по предприемачество наистина и преди бях използвала подобни подходи, но ми даде идея как скучните часове по счетоводство, които винаги съм искала по някакъв начин да ги направя по-атрактивни, защото достатъчно им е трудна и много трудно асимилират тази суха материя, за да се опитам да предам по малко по-интересен начин, за да им стане първо да им привлека малко повече вниманието, защото наистина си дадах сметка след този курс колко добре работи, ако по някакъв по-интересен начин се опиташ да предадеш обичайната материя, която преподаваш в час. И без това учениците в днешно време страдат малко повече от липса на внимание и трябва наистина много да си атрактивен, за да успяваш да им привличаш вниманието. Клипчето, което се е заредило в момента, после ще ви пусна малко от него, защото без да ви отекчавам, разбира се, за да видите какво имам предвид. Освен начина как да създадем интересни истории, за да активизираме вниманието на учениците, ни показаха нещо много интересно, което е как когато разказваш или пък обясняваш нещо свързано с учебния материал, да им го нарисуваш, без да притежаваш някакви умения, за да си художник или да си примерно Павлинчето, която може без проблем да го възпроизведе. Ще видите как скицирано с елементарни скици, които човек наистина, ако има желание, може за кратко време да отиграе и да му бъдат много полезни, защото това наистина работи върху привличане на вниманието на учениците и не е нещо, което би могло да бъде много трудно за да бъде усвоено. Сега аз като за начало искам да ви кажа, че начинът, по който Europass, може би те използват много при тях Padlet, видях, че пред други колеги беше презентирано по този начин, но мен ми направи впечатление, че използването на Padlet.com като една дъска, на която да бъдат представени материалите, за мен специално беше нещо ново и видях, че не знам на вас дали ви допадна, но на мен много ми хареса. Ще се върна само ето как изглеждат и вас ще изглеждаха по подобен начин. Примерно това е на нашия курс Padlet, страницата. Ето представяне на Кармина Роди, значи той е италянец, който роден в Неапол, но живее в Прага и всъщност той е ръководител на академията, която представя курсовете към Europass в Прага. Много атрактивен, много интересен господин, който по принцип, освен всичко това, което прави, е и стендап комеди актьор. Наистина беше много интересен и готинен. Даже ми беше поканил на него такова. Имаше участие в един клуб. Това са основните компетенции, които са описани в курса, който правихме. Сега не знам защо не мога да предвижа това надолу. По същия начин бяха направили полезни материали, бяха качени тук и след това курса завърши с това всеки да създаде своя собствена история. Нали, тук са в последната, ето тук в тази Your Story са историите, които всеки от нас е създал. Имаше участници от почти всички европейски страни, бяха представени в курса. Някои от тях даже бяха чакали, мисля, че 2 години, за да се случи този курс, специално Storytelling, защото са решили, че им е атрактивен. Аз, например, ще ви кажа как в часовете по счетоводство, защото по предприемачество нямах колебания как мога да им разказвам истории. Аз там винаги съм използвала не едни и същи истории, но примерно как тръгват, че повечето големи фирми са създадени по време на войните или в много трудни времена, по време на кризи.
И как им казвам, че сегашното време, в което нали, преживяхме COVID, има война, също е време, в което ако някой иска, може да създаде, да блесне или да създаде нещо, което да е на така устойчиво време, както примерно Hugo Boss, братята Адолф и Руди Даслер, основателите на Adidas, са тръгнали. В смисъл, разказвала съм на такива истории, които им показвам как нали, от нищо, обикновено това са били бедни и неуспели хора, които в някакъв момент нали, упоритостта им или някакви обстоятелства им помагат да се доразвият. Пък първо в счетоводството, ако ви е интересно как съм го приложила това нещо, нали, защото то е там. Като трябва да им дам някаква задача, която да решат, те нали, обикновено това, което правихме миналата година, учихме за капитала на фирмата, активи, материални запаси и така нататък. Им казваме, ето сега, примерно семейство Петрови, които живеят в Кайсиева градина, примерно 220 блок. Те са създали една семейна фирма, регистрирали са си капитала там по съответната процедура, но настъпва разрив в отношенията им, в следствие на кризата, която е в момента. COVID много им се отрази на семейните отношения и решават, че трябва да се разделят фирмата и така нататък. Нали? Съответно, ние трябва да осъществим разделянето на активите, на материалните запаси и така. Нали, сега да не ми губя времето, но в общи линии от това нещо създава някаква история, която ние след това трябва да решим като задача. И до някъде, нали, не казвам, че това е нали, нещо блестящо, което съм съчинила, но определено ми беше в помощ, за да малко повече да им привлека вниманието и да ги направя по-активни. Друго нещо, което беше много интересно и което определено използвам в часовете си, показаха ми по време на курса използване на образователни легота. Като аз не знам дали знаете, но ние закупихме и имаме такива, мисля, че 8 или 9 комплекта имаме закупени, които са в библиотеката и са на разположение на всеки, който прецени, че може да ги използва в часовете си. Те могат да се използват от начален курс до гимназия. Аз ще ви кажа аз как ги използвам в моите часове, защото играта, която им представих, тя развива както предприемаческо мислене, така и общо взето да могат да мислят логически и да бъдат, т.е. да вземат решения за кратко време, да са креативни, да. Като, например, аз може би трябваше да взема едно лего, за да ви го покажа, но представете си лего комплект, те са образователни легота, не са тези легота, които ние познаваме. Те могат да се използват и по физика, и по система уроци всякакви. Примерно, аз им давам за задача да построят, разделят се на отбори, за възможно най-кратко време трябва всеки отбор да построи най-високата кула, която могат да построят с частите, с които разполагат. Като обаче има условие, че първо всяка минута струва 1 евро и всяка част, всяка тухличка, която използват за построяване на кулата, също струва пари, примерно 50 цента. То им е написано условието на дъската. Като най-напред те имат в рамките на даване се 1 минута, в която могат да дискутират, да си направят стратегия как да построят кулата. Като в тази първа част могат да си говорят, но не могат да пипат. Могат само да гледат части, с които разполагат и само могат да дискутират. След това обаче, когато започнат да строят, пипат, но не трябва да си говорят. Тоест това, което е трябвало да си го кажат като стратегия, трябва да го направят в първата 1 минута. Всъщност не в първата 1 минута. Те си определят колко време, но това нещо им струва пари, така че колкото по-бързи са, толкова по-добре за тях. И много интересно се получи, аз ще ви покажа сега снимки. Ще ви покажа снимки специално в часовете на в които съм го приложила в 9 и 10, в 8 и 10, аз в 9 понеже не влиза. Това е от курса. Това са от курса. Те да не влиза в друга папка.